Тримата братя и златната ябълка. Имало едно време трима братя, които живеели заедно с майка си в малка къщичка край гората. Те не били богати, но имали една специална ябълка в градината, която всяка година раждала само една златна ябълка. Тази ябълка била истинско чудо, защото не била обикновена. Всяка година тя блестяла като слънце и струвала цяло съкровище. Но всяка година, когато ябълката озреяла, някакво чудовище идвало през нощта и крадяло златната ябълка. Един ден най-големият брат решил, че е време да разкрият тайната на изчезването на ябълката и да заловят крадеца. Тази година ще пазя ябълката и няма да позволя на никого да я открадне, казал той на майка си и на братята си. Те се съгласили и когато настъпил моментът, когато ябълката озряла, най-големият брат останал буден под дървото, за да я пази. Нощта била тиха, всичко изглеждало спокойно. Най-големият брат седял под ябълката и чакал. Но когато наближила полунощ, клепачите му започнали да натежават. Борил се със съня, но в крайна сметка заспал дълбок сън. На сутринта, когато се събудил, златната ябълка била изчезнала. На следващата година вторият брат решил да опита. Той бил уверен, че ще успее да опази ябълката. Аз ще бдя през нощта и няма да заспя, казал той на майка си и на братята си. Когато ябълката отново озряла, той останал буден под дървото, готов да залови крадеца. Но и с него се случило същото. Клепачите му натежали и той заспал, а златната ябълка отново била открадната през нощта. Дошла следващата година и най-малкият брат предложил да пази той. Той бил най-младият, но и най-смелият и най-умен от тримата. Аз ще пазя тази нощ, казал той. Майка му и братята му не били много уверени, че най-малкият брат ще успее, но няма ли друг избор? Тази нощ, когато ябълката отново озряла, най-малкият брат се въоръжил с меч, скрил се под дървото и чакал. Въздухът бил прохладен, а нощта ясна. Не свалял поглед от ябълката. Когато настъпила полунощ, нещо странно започнало да се случва. Изведнъж небето се покрило с тъмни облаци, вятърът започнал да свири, а отгоре се чул шум. Най-малкият брат погледнал нагоре и видял страшен змей с 3 глави, който се спускал от небето. Змеят летял бързо и се насочвал право към ябълката. Без да губи време, най-малкият брат извадил меча си и се хвърлил върху змея. Змеят се опитал да се защити, но братът бил бърз. С един удар отсякал една от главите на чудовището. Най-малкият брат вдигнал отрязаната глава на змея и се прибрал в къщи при братята си и майка си, за да им покаже какво се е случило. Победих змея, но трябва да го последваме до неговото леговище, за да го унищожим напълно. Тримата братя решили да тръгнат заедно на път, за да намерят змея и да сложат край на злото, което ги ограбвало всяка година. Те тръгнали на дълго и опасно пътуване през гори и планини, следвайки кървавата следа на змея. След много дни пътешествие, тримата братя стигнали до голяма тъмна пещера в планината. Пещерата била огромна и страховита, а вътре се чували звуци, които можели да принадлежат само на чудовища. Тримата братя влезли в пещерата и скоро открили, че вътре живеели не един, а 3 змея, всеки с по 3 глави. Тези змейове били страшни и могъщи и пазали пленени моми.
които били отвлечени от близките села. Най-малкият брат се изправил срещу змейовете, без да се колебае. Започнала жестока битка. Змейовете били силни и опасни, но братът бил смел и решителен. С меча си той отсякал главите на първия змей, после на втория и накрая победил и третия. Тримата братя се върнали у дома заедно с момите и с всичките златни ябълки, които били откраднати през годините. Селото празнувало тяхното завръщане, а най-малкият брат се оженил за най-красивата от трите моми. Те живели щастливо до края на дните си, а златната ябълка в градината вече никога не била открадната. Така приказката ни учи, че със смелост, упоритост и братска подкрепа всяко зло може да бъде победено. Драги слушатели, ако искате да слушате още такива приказки, се абонирайте за канала. Може също да закупите книжката «Имало едно време» с 39 златни приказки в описанието под видеото. До нови срещи!